Стефан Янев, Тет-а-тет, 1987 година. Както и други художници в тази изложба, Стефан Янев композира картините си на базата на колажи от снимки. Но той се различава в това, че не използва пулверизатори или уреди за мащабиране. Причината е, че аналоговите увеличителни апарати от 80-те деформират образа, а по онова време впечатлението за достоверност е съществено и пряко свързано с официално приетата програма за реалистично изкуство. Понятието реализъм в историята на изкуството има множество разклонения и тълкования. Още при появата си през 19 век фотографията променя реализма на Густав Корбе. Кое е реално? Това, което се вижда през оптически устройства, или светът, какъвто ни се иска да бъде в една идеална представа, като идеята за светло бъдеще в социалистическото общество. Нито един от реализмите, нито дори фотографията възпроизвеждат реалността, точно както я виждаме с очите си, но теченията се обединяват около разговора за наподобяването и отразяването на света. В този автопортрет Стефан Янев влиза директно в темата за отражението и подсеща за ключовата за сюрреализма творба на Рене Магрит от 1929 година, озаглавена «Предателството на образите. Това не е Лула». Картината на Янев присъства сама в себе си, като същевременно мястото, където би трябвало да се появи уж реално отразеното лице на автора, е преднамерено скрито. What you see is what you get. Това, което виждаш, е това, което получаваш, гласи един популярен американски рекламен слоган. Обещанията в манипулираните от рекламата образи на Запад по странен начин си подхождат с пропагандата в Източна Европа. Американският фотореализъм е сред теченията, които коментират свръхпотреблението чрез хипертрофиране на реалното. Но по разбираеми причини ние нямаме основания да говорим за влияния от западните фотореализъм и хиперреализъм върху изкуството в България през 70-те и 80-те години на 20 век, въпреки немалката осведоменост на нашите художници за процесите в световното изкуство.